Балотажът ще бъде между кандидатите на ГЕРБ и ДПС, Зина Трифонова и Кенан Саид, които събраха съответно 407 и 515 гласа. За третия кандидат Стойчо Василев от политическа партия Обединена социал-демокрация са гласували 232 мъжители на Купринка. Гласуването беше изцяло машинно, а нарушения на изборното законодателство не бяха регистрирани. Немалка част от хората обаче все още се затрудняват при машинно гласуване, което до известна степен обяснява и фактът, че почти половината от имащи право на глас не го направиха. Припомняме, че 2217 са избирателите в село Копринка.